честито трябва да се каже на всички лескари, при всички положения и на вас. Всички знаят кой сте, но чувствате ли нещо по-специално точно тук на това място, на този надпис и на този нов сектор на Георгия Спръхов? Разбира се, аз първо искам да благодаря на Иво Тонев за поканата, но така на шега, ако мога да се изразя, аз се чувствам като дома си тук, защото съм израснал на този стадион. Имам много хубави спомени и съм сигурен, че от тук нататък ще имам още по-хубави спомени с това прекрасно съоръжение. Имаше ли момент, в който трябваше да се замислите, когато ви се обадиха, или... Не, аз единственият проблем беше, че аз имам ангажименти към клубовете, които тренирам и трябваше да помоля да ме заместят, но президента, след като разбра, той просто ми каза, такова не се случва веднъж в живота и не мога да пропусна. Каква стъпка за Левски откриването на новата трибуна? Стъпка, която в момента никой не може да оцени колко голяма е. Ще видите играчите как ще играят много по-мобилизирано, защото това е един стимул, който е невероятен за тях. Публиката ще бъде много по-спокойна с такова модерно съоръжение и смятам, че това е бъдещето на футбола в България. Бихте направили съвет към собствениците да продължат с реконструкцията на терена? Според мен, след като се вижда какво е направено, аз смятам, че няма въобще да има второ мнение по този въпрос. Разбира, всичко опира до финанси, но един такъв стадион ще бъде бижу не само за Левски, но и за цяла футболна България. Имате опит, виждали сте много стадиони през своята кариера. Може ли да направите някакво сравнение на тази трибуна, на сектора, с това, което се вижда в други държави? Ами аз мисля, че не трябва да наскачаме чак толкова много нашите си стандарти, български стандарти за България. Това е нещо уникално. Сега, ако го сравнявате с някои от стадионите, които са правени с пари на FIFA или UEFA за европейски световни квалификации, финали, сигурно някой ще каже, има доста по-модерни. Но за мен е това, което виждам, е нещо изключително и съм безкрайно радостен, че се осъществи. Аз казах и на Иво Тонев, аз бях един от тия скептиците, които носталгично мислеха, че не трябва да се бута стария стадион, че е рано, но още като видях преди 2 години недоизградената, но така започна трибуна, си казах на себе си, че това е нещо невероятно и трябва да се направи. Понеже има по света стадиони, които заради вложителите на средствата за да се реконструират, има и промяна в имената, и тук имаше една дискусия. Как гледате на тази дискусия? Слагате ме в един... Именно за това питам. Аз не мога да имам друго. Не смятам, че само от мен идва това. Аз мисля, че баща ми се е превърнат един символ на този клуб и Левски ще сбърка, ако дори си помисли да смени името.